Сега, добър ден, госпожо, кажете за българската прах. Българската прах е много добра, не я спирайте, господина от производство. Аз съм доволна. Така, кажи как пере, кажи му истината. Хубаво пере. Ето, петната чу... всичко изпира. Ама кой цвят? Аз взех жълтото, прозрачното. И съм много доволна. Не жълто бе, червено трябва. Не, тубата беше бяла, а вътре е нещо като оранжево-червено. А. И съм много доволна. Добре. Сега ще много съм доволна. Добре.